Здравейте, приятели! Днес ще кажа всичко на най-сетната банката. Не на банката, нещо друго. Ето това е най-тълкостенцето, което не е намерено, не е добро. И не му стане живота, съществения живот. Я те обърна, но не мога да обърна чаката. Така виждате ли? Всичко е... Имаме басенче, имаме това басен, това е бето, това е вината там. Като видите, и тук е едната таката, обаче но и мама и тата не искат да гледат, обаче няма да гледат. И това е едната роко, може да покажете. Без да може да бъдете роко, без, моля те ви. Добре, дай. Я теб те обичам. Да. И сега ще видим нашата най-сигурна, какъв нашата най-сигурна. Когато виждате такива сигурна, няма да ходите. Искам да изтъпнете много приятно. Но обаче опет. И най-важното съдбите минитарите. Нещо, което казваме, е много напред, което влезете много. И ще да зарадва. Нещо много. Видяхте рако ме направих. Близя ма. Аз ме обичам. Знаеш? Да, рако така ми е приятно да ме обичат. Да, то обещаме.